Здравейте, клипаняци, аз съм Руслан Драгунов. И днес ще направим Аркия Мачъпса новия. Тъкмо се върнах и видях, че доста от игрищата, които съм купил предната седмица, аз някакъв предикшен, че ги има в тези склад билдинг челенджи, са оказали правилни предикшените ми. Някои от тях, които съм ги направи с ваша помощ на стримове. Та така, точно в момента ще изпълним Ливърпул и Арсенал и Ред Бул. Нью Йорк, там как се произнася отбора. Нью Йорк Сити FC, който ви излиза доста по-скъпичко, но аз просто имах играчи. Нали? Ще вземем двата пака, после ще вземем другите два. Нали, няма как на един кадър да взема 10 склад билдинг челенджа да изпълня. Така, искам просто да ви покажа, че го нямам в трансферния маркет по 10к с играчи, трябва да се снайпа, за да го вземете за 10к. Така, ето, изпълнявам го. Виждате, по абсолютно своя начин си правя склад билдинг челенджи, да не гледам от никъде за това. Да. То си личи по ето този специално. Виждате, набутал съм играч във втората английска лига, главно защото е Rare. Така, изпълняваме го и тук. Тук нищо няма по-скъпо, освен може би Миньоле и Елнини, или там както се произнася момчето. Аз съм го купил преди това, за да не харча пари сега. Нали? По някакъв начин съм предикнал тези неща. И колко ще да си спестя? Ето толкова съм си спестил от двамата общо. Нали? Ето, взимаме ето този пак и за момент имаме два изпълни, остатни още два, в които всъщност и там съм ги започнал доста добре, но все още ще ми трябва поне още 4-5 каса да ги изпълня двата. Затова сега ще отворим тези два пака и ще видим какво ще ми се падне. Вижте, два Rare Gold пака. Така, започваме с един логично. 3, 2, 1. Впрочем ви показах тима в дълбите. Хубави форми има 8, 3, 8, 2, 7, 6. Да. Очаквах нещо по-добро. Определено Ван Анхаут би ни свършил работа. Анхаут, Анхаут, майко мила. Покажи ти мога да ви каза една секунда. Да видите какво представлява наистина един чудовищен Тимо Вдовик. И отваряме пака, естествено, след това. Виждате, има доста играчи, които са добри, които не са локаут. Локаут има 1, 2, 3, 4 локаута има в този Тимо Вдовик. Наистина уникален Тимо Вдовик. Ако пахне някой информ, би било много яко. Така, отваряме просто пака. Нека видим какво ще ни се падне. Айде, 3, 2, 1, бам! Естествено, не локаут, голям флер. Да видим това какво е. Мейн блан, йес, йес, йес. 50к е мейн блан, майко мила. Това е много добре да изпинам. Мейн блан, не знам, знам, че е над 20к. Което, честно ви кажа, е много добре. И Гамейро в един и същ пак. Демси би струвал нещо и той. Нали, тук две неща, които не биха ни свършили работа. Продаваме, ето, 300. Нека проверим на Ингуан колко струва. Yes, човек! 27к на Ингуан. Не. И наистина доста добре, доста добро избиване направихме. Над 23к видяхме току-що. Честно ви кажа, не знам как този склад билдинг челендж се получи. Но, ето го. Виждате, направено кемистрито. Най-скъп играч, може би, за този склад билдинг челендж е Казимиро. Виждате, сега ще ви покажа Рикън 4505к, нещо подобно ви върви Казимиро в момента. Вела не съм сигурен колко ви върви, я да го видим. 1к. Играчите на Валенсия са елементарно лесни за взимане. Виждате, взел съм го за 800, мисля в момента вред към 900. Стапам съм с 100 по-ефтино, голяма работа. Тук сложил съм 3 почти рандъм играч. Нали, виждате и получава, пак се получи. Гамейро нищо не ми върви, кай 500 ми върви. Да, виждате, 800. Кога му падна толкова цената, преди малко, нали го пак. Както и не, изпълняваме го. Надяваме се да ни се падне нещо, за да избием парите за Казимиро, въпреки че го бях пакнал преди това. Но, играш за 5к, въпреки всичко. Така, отиваме да отворим нашия пак, нека видим какво ще ни се падне. Надяваме се просто на тима да видим на лоукаут или нещо. 3, 2, 1.
Не лука, от флерът е малък. Оп, ес, ес, 10к, пиро, ес бе! 10к. 10к. Добре, добре, добре. И парите ми са готови за складвим челенджа. Ето, имаме и трета екип на Ливърпул, трета екип на Арсенал, но не би ни послужил нещо. Нали, оха, пиро, пиро, пиро. Ес, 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 ес. Вижте, се пускам, ето така. И пиро се подава абсолютно на секундата. Така, я да ми Миралс колко стоя само. Кай 300 би го запазил за някакъв бъдещ складвим челендж. Защо още не съм дошли парите от пиро, интересно. Така. Майко мила, и тебе ли те имам склад билдинг челендж, приятелю? Пу, да си имам големия лък. Не, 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 това не е истина. Това не е истина, дами и господа. И аз не знам какво ви кажа. Пращам всичко в клуба. Отивам да изпълня последния склад билдинг челендж. Ето ги 10к, майко мила, колко ми лъква. Сега ако ми се пада някакъв локаут 84+, ще видим какво ще ни се падна. В следващите няколко кадъра до после. Ето го и последния склад билдинг челендж, дами и господа. Ой, двамата играча, които ни трябваха, играча, би трябвало играчи да е по-право, които ни трябваха, ги имах, в смисъл пак не ги, вижда то преди малко, който цената му надвишава 6к и нещо, то приятел нищо не струва, така ли не, че, ето този приятел, Брума, изобщо не го проверих колко струва, така че цената му е паднала брутално много, така, и да, и при наличието на Coins, си купих и някакви играчи и стана кемстрит и накрая просто сложих един ляв мид, ей там колкото да го има. Нали, изпълняваме го, изимаме нашия 84+, информ, всичко това и четирите склади един челенджа стават в рамките на един час впрочем и по-малко. Всъщност започвам съм ги преди около 30-40 минути, даже и по-малко. Не, 40 минути, 35 минути го кажете. Изпълних и четирите склади един челенджа. И взех общата награда, която е 84+, рейтинг, информ. Затова може да оставите един палец нагоре. Не знам, за изхарчените коинси, за получените коинси, за паковете, за това, за онова. За каквото искате, отваряме го. Айде, един тимов да ми дай. Айде, 3, 2, 1. Не. Айде. Малкият флеер. Малкият флеер. Ами, нулито. Трансферена карта не е толкова лошо, нека видим колко върви. Добре, добре. Четирима играча. Поглеждам колко върви. Само нолито. Да, нолито нищо не върви. А ти, приятелю, колко вървиш? И ти нищо не вървиш. Фу, да видим мизерниците с мизерници. Така. Пращаме всичко в клуба. И се насочваме към дългоочаквания момент, момента, който всички очакваме в това глупаво видео. Също не е толкова глупаво, но това е друг въпрос. Отварям 84+, Team of the Week играч, айде. Прейвам просто за лоукаут, искам да е лоукаут, айде, нещо добро ми дай. 3, 2, 1. Не лоукаут! Защо, защо, защо и големия флеер? Не, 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 не. Не, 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 не. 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 О, Боже, не. Не. О, ако не се лъжим хинформ карта или нещо, някаква такава карта на ето този приятел през някоя друга FIFA. Ако не се лъжа, ето, не съм сигурен. Но, не е определено нещо, което искахме. Да. Иначе няма лошо статва, момчето, виждате 85 пас, 87 дрибъл, 71 пейс, 77 шутинг. Да, наистина не съм лоши статовете за 84 информ. Наистина би била една полезна карта. Мога да я пробвам рано или късно. Да. Впрочем, като видях какво е Коста Рига, си помислих, че информ килор дава, защото имаш една 8-6-8-7 Тимов Довик карта, която мисля, че даже в този Тимов Довик не съм сигурен. Както и да е. Нали, това ще бъде от това видео. Надявам се да ви е харесал. Нали, пакнахме доста добри неща, честно ви кажа. Аз съм доволен. Доволен съм от от информ. Доволен съм от то, взето от видеото. Надявам се да ви е харесал. Ако така, може един палец нагоре. Да се абонирате, ако не сте го направили. Да.
да коментирате каквото искате общо взето. Впрочем, съвсем скоро започва най-вероятно. Стартира един общ YouTube проект с мен и още доста YouTube. Не е сигурно все още 100% кое как ще става. Не знам дали съм го обявил вече, когато гледате видеото. Не знам кога ще кача, кога ще обработя видеото. Това нова. Има време да. За момента може да оставяте някакви коментари долу, да питате разни простоти. Това ще бъде. Благодаря, че гледате. И чао!